предлагам да започнем. На основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление и администрация, свиквам на заседание Общинския съвет на днешна дата от 14 часа в заседателната зала. И следния проект от дневен ред. Първа точка – даване на съгласие за финансово изграждане на клетка номер 2 в хранилището за отпадъци. Втора точка – изразходване на натрупаните средства през 2024 година по член 60 и член 64 от Закона за отпадъците. Трета точка – даване на съгласие кмета на община Луковит да направи предложение до министъра на финансите за трансформиране на средства от целева субсидия за капиталови разходи в трансфер за други целеви разходи за финансиране на неотложните текущи ремонти на уличната мрежа. Четвърта точка – приключване на производство по ликвидация и заличаване в търговския регистр при агенцията по вписване на медицински център здраве ООД. Пета точка – информация по Закона за енергетиката от възобновяеми източници. Шеста точка – за заявление със еди-кой си входящ номер за внасяне на предложение до Общинския съвет Луковит в Министерски съвет за отпускане на персонална пенсия, подадена от Ребека Боянова. Седма точка – програма за управление на община Луковит за мандат 23-27. Осма точка – учредяване право на преминаване на основание член 192 от ЗОД. Девета точка – наредба 1 за опазване на обществения ред на територията на община Луковит. Десета точка – отдаване под наем на имоти частна общинска собственост. 11. Даване на съгласие за изменение на подробен устройствен план за регулация с цел промяна на предназначението на общински поземлени имоти. 12. Точка – за купуване на движим имот. 13. Точка – одобряване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи от техническата инфраструктура, подземен електропровод с цел довеждане на електрическа енергия от имот с идентификатор еди-кой си номер. 14 точка – молба с еди-кой си входящ номер с искане за съгласие на строеж, постройка на допълващо застрояване на границите с общински имот. 15 точка – план за действие на община Луковит за периода 24-30 година в изпълнение на областната стратегия за приобщаване на български граждани от ромски произход и други граждани в уязвимо социално положение, живеещи в сходни на ромите ситуации 21-30 години. 16 точка – доклад за наблюдение за изпълнение на плана за интегрирано развитие на община Луковит. 17 точка – доклад за регулиране за резултатите от междинна оценка за периода 21-23 година на плана за интегрирано развитие на община Луковит. 18 точка – актуализиране на програма за реализация на план за интегрирано развитие на община Луковит за периода 21-27 година. И последната точка – изказване мнение, становище на граждани. Имате ли нещо да допълните към така изчетения дневен ред, колеги? Ако не, моля, кои са съгласни с така изчетения дневен ред да стане проекто дневен ред да стане дневен? Кои са за? Против? Въздържали се? Благодаря ви, колеги. Почваме по първа точка – даване на съгласие за финансово изграждане на клетка 2 от сметището на края на града. Този въпрос е разгледан на комисия предната седмица. Комисията се обсъдиха
колко са клетките, докъде е напълнена и защо се изисква да се започне втората изграждането на, по-точно на проектиране на втората клетка. Някакви въпроси имате ли, колеги? Аз имам изказване. Нали се изказва Завчера в Сега може ли да се изказва? Да, бе. Уважаеми дами и господа, значи точката е озаглавена даване съгласие за финансово изграждане на клетка номер 2 на регионалния център за управление на отпадъците. Обаче решението, което ние ще вземем е съвсем друго. То е финансиране, проектирането на изграждането на клетка 2. Тоест ние ще гласуваме самото проектиране, изграждането на клетката без нейното фактическо изграждане. Сега, аз доколкото знам, един такъв технически проект има някакъв срок. Срок, в който трябва да се реализира. Ако не се лъжа, срока е 6 месеца след като е проектиран. Той не е постоянно във времето. Лъжете се, да. Не е ограничено със срок, така ли? Така че самото проектиране означава, че ние трябва да имаме наясно как ще се финансира това изграждане. И, доколкото знам, смисъл на закона е такъв, че тези натрупани средства по член 60 и 64 трябва да послужат за изграждане евентуално на следваща клетка. В следващата точка ние точно ще вземем решение за изразходване на тия натрупани средства. Сега се отивам да видя какво включва този проект, който е с европейско и собствено финансиране. Значи, изграждане на регионален център за управление на отпадъците. Външни връзки, довеждаща инфраструктура, електрозагряване, водозагряване, довеждащ път до РЦУО. Изграждане на клетка 1 на регионалното депо за неопасни отпадъци и стопански двори. Изграждане на вътрешна инфраструктура. Изграждане на площадка за компостиране на зелени отпадъци на площ 6100 квадратни метра. Изграждане на общински център за рециклиране. Система за управление на газовете. За улавяне на газовете. Сега, очакваните резултати. До 2015 година рециклиране и оползотворяване на 14,95%. Рециклиране 37,61%. До 2020 година рециклиране и оползотворяване 29,81%, рециклиране 71,94%. Преди време ние гласувахме, спомня се, сумата беше 100 000 лева, за изграждане на инсталация за предварително третиране и рециклиране, мисля, че беше. Не знам дали е направена такава инсталация, но виждайки проекта, оставам с впечатление, че той включва и такава инсталация. Да, ако има въпрос, защото господин председател ще попита какъв ми е въпроса, има яснота, след като се проектира тази втора клетка, с какво ще се изгради. Това е, ако имам такъв въпрос. Благодаря. Първо по отношение на проекта за инсталацията за предварително третиране, да, има такъв изготвен проект, който е почти той е съгласуван, но остава да се издаде разрешението за строеж, просто не го издаваме, защото да не почне да течат сроковете за разрешението за строеж и да го направим в последния момент. Клетка 2 ще се финансира с отчисленията по член 66 и член 64, които са били натрупани в РИОС преди да дойде COVID-кризата. Те се следят в РИОС.
не става въпрос за точка 2, абсолютно са едни и същи отчисленията, но тези отчисления ние не ги превеждаме в РИОСВ Плевен, откакто за да настъпи COVID-кризата. Това беше решение на Министерството на финансите. 21. Втора точка са за 24-та. Да, втора точка са за 24-та. Други въпрос? Господин Антонов? Благодаря. Други въпроси, колеги? Да влезем в режим на гласуване. За даването на съгласие. Против? Въздържали се? Георги Антонов, Христо Иванов. Да. И Петко беше. Да. И Божидар Питков се въздържа. Благодаря ви, колеги. Изразходване на натрупаните средства през 24-та година по член 60 и 64. Това, както разбрахте, са само за 24-та година тези средства. Описано е за какво са похарчат. Разгледано е в комисия по бюджет предната седмица. Имате ли въпроси, колеги? Ако нямате въпроси, да влезе в режим на гласуване. Кои са за? Против? Георги Антонов, въздържали се? Петко, Божидар и Христо. Благодаря ви, колеги. Може ли да се изкажа след така, отбелязвам едно гласуване, просто е така формално според мен, защото същите тези хора, които гласуват въздържал се и против, в следващия момент ще попитат защо ще ги облагаме хората на данъчна основа. Ето за това гласуване, примерно ако всички да го направите, в следващия момент неизбежността ще бъде да го направим не който колкото изхвърля, а на база данъчна оценка, защото други варианти няма. Това, за да се справим с това, което вие искате, но не искате, защото не знам точно какво искате, за да се справим с това нещо е това начин. Се гласува за това. Като гласувате против, други ден ще питате, ама ние не искаме на данъчна оценка. Трябва да решите какво искате, за да гласувате и така, последователно. Затова си позволявам след гласуването да го правим, защото ако всички така си позволят да го правят, други ден, когато трябва да гласуваме на края на годината, ще кажем, ние друг вариант нямаме, не сме подготвени за друг вариант, освен данъчна оценка. Варианта да не бъде данъчна оценка, това върху който каквото изхвърля, и всеки да има индивидуален контейнер, на всеки контейнер да се мери и да плаща толкова, колкото изхвърля. Благодаря. Може ли? Да, разбира се. Ти ли ще? Само една кратка реплика, господин Кмете, защото това, което казвате, не отговаря точно на, как да кажа, на информацията, която имаме ние тук в изложените документи. В документите, които са спуснати по точка 2 за изразходването на средствата и точка 1, понеже набор от информация правилно голям, но в една от двете точки ще пише, че няма да бъде променен начина за определение на данъците. Ще се запази начинът за определение. Различни неща. Да, извинявайте, за таксите. Лапсус. Къде го пише това нещо? Някъде в двете ги четем, защото прекалено много информацията, но има това нещо. Има това нещо, защото няма да се промени. Може ли само да се изкаже и после ще си говорите колкото си искате, колега? Значи, оповестено е точно тази информация, че няма да се промени начинът за определение на данъците, но ще се нам. Извинявайте, че ви прекъсвам, защото е безсмислено да го говорите. Знаете ли кога се определя това нещо? Кой кога го определя? На края на годината. Сега да си го говорим, какво ще стане ноември месец, т.е. това малко като да кажем дали ще има правителство или няма, преди един месец. Тогава защо го коментираме въобще? Но кое коментирате? Ами, вие сега в момента коментирате нашето решение. Може ли да ви отговори, за да разберете? Не, вие коментирате нашето решение как сме гласували. Опреквате ни в нещо. Защото ние имаме определена задача, нали? Да, ние четем вашата задача каква е и ви казваме какво е нашето основание. Ето сега ще ви отговори. Може ли да ви отговори вече? Добре е пак да го прочетете, защото вътре пише без да се променя план сметката. А не... Тоест, при сегашните правила остават сегашните правила. Да. Вие не искате да ги променяте и утре ще попитате защо не ги променяте. Господине, цитирайте къде
точно пише, че съда не се променя? Какво не се променя? Искате да има последователност. Правете я тази последователност. Това просто ми е препоръка, нищо повече. Не го разбирате като заяждане. Напротив, това, върху което както го правите, то така ще и стане. И утре пак ще го питате, ма защо са не променящи сега? Ние го не правиме, вие си го правите, вие си взимате решението, което смятате, че е правилно. Така че мисля, че нашите 3 гласове не са в никакъв ущърб. Вие против сте това да ще го правим или как? Аз казах, че съм въздържал се. То също. Вие го разбирате както си искате, двете думи значат две различни неща. Така че сега вие как ги тълкувате си е ваше проблем. Това ми не е проблем. Това вас е проблем. Господин председател, може ли аз Да. кажа реплика? Сега, значи с един автомобил ние ще събираме отпадъците на над 4000 домакинства. Това просто не мога да си го представя как ще стане. Аз и на комисия казах, че ние имаме действащ договор с фирма, с мотосъбираща фирма и така общината като комунално стопанство ли ще да работи, тя ли ще събира отпадъците, на външна фирма ли ще се дават, но репликата ми е, че с един автомобил на цена, колко беше 400 хиляди лева, няма да могат да се събират. Трябва да се купат повече автомобили такива. Поне според мен мисля, че е така. Трябва да отговоря, нали? Тук сте свидетели колко време говорим каква е идеята на цялата система. Сигурно го не споменавам за първи път, нищо, че има и нови съветници, и в нови общински съвет, и в стария съм го споменавал много пъти, каква е целта и каква е нашата задача и какви са нашите приоритети. Ако смятате, защото вие със сигурност не сте нито управлявали хора, нито машини, ако смятате, че ако днес решим нещо и то ще стане утре, жестоко се лъжете. Това е процес, който е непрекъснат, който е дълъг, изключително дълъг, защото днес, ако говорим за гласуване, за финансиране на тези камиони, те първа поръчка ще тече сигурно няколко месеца и докато дойдат камионите, сигурно няма да едва ли ще стане и до края на годината, но дай Боже да стане. Та всъщност това е процес, който се подготвяме и не са един камионите, ми доколкото виждам са два. Първо. В момента колко камиона ни събират? Два. Нищо не променяме от това, което прави фирмата. Фирмата нарочно правим обществените поръчки за кратки срокове, за да можем да реагираме на момента, когато сме готови тази система, когато може да я поемем като едно бивше ДКС, примерно да кажем, т.е. едно общинско предприятие, което да прави тази дейност. Защото, каквото и да си говорим, едно общинско предприятие ще се справи повече с целите. Нашите цели са максимално малко да депонираме в крайна сметка на депото и максимално много отпадък да сепарираме. Това едва ли една фирма частна ще ни го свърши. Това, че имаме договор в момента, никой не е казал, че нямаме договор и той ще действа. Но този договор, па никой не е казал, че е вечер. Целта на това всичкото нещо, което го правим, е да вземем мерки и да можем да започнем. Дали ще бъде в началото на другата година, дали ще бъде в края на другата година или в началото на последващата, ние трябва да имаме готовност, защото купуването на тая техника, на контейнерите и всичко това нещо не касае днеска да го решим и утре да го направим. Касае месеци, да не казвам повече. За това са прави. И пак казвам, два са и в момента. Да не говорим, защото това сме предвидели също в биоразградимите отпадъци, това, което ще бъде, там са предвидени колко? 2 ли камиона са предвидени? 2. Един 8 и един 6. Така че има достатъчно и е направено. Въпросът е, че не става от днеска за утре и това, че си говорим днеска, не значи, че от другия понеделник камионите и контейнерите са тук. Има бюрократични спънки, които трябва да спазвам. Законодателство. Това беше отговорено и на комисия. Но нищо, аз нали за това трябва. Сигурно сте говорили това. По трети въпрос, колеги, по трети точка, по-точно дневния ред, даване на съгласие кмета на община да направи предложение до министра на финансите за трансформиране на средства от целева субсидия за капиталови разходи в трансфер, други целеви разходи за финансиране на неотложни текущи ремонти на уличната мрежа. Значи, колеги, това се разгледа на комисия. Касае се за близо 2 милиона лева. Пардон, 1,2 милиона лева. Близо. Тук е дадена една справка какво ще се ремонтира
ако забелязвате, максимално са ангажирани улиците по селата. Говорим за Дерманци, говорим за Бежано, Торос, Аглен, Тодоричене, Петреве. И улица Златна Панега, това е улицата, която е тук при пазара. Или улиците около пазара да се отремонтират от тия ремонтни дейности, които се извършиха. Имате ли някакви въпроси, колеги? Да обясня за какво става дума. Да. Става дума за капиталовите разходи на общината. Това са примерно, за да бъде ясно, примерно парите, които сме отделили и правим пазара, това са миналата година. Миналата беше за това, което ще направим улица Възраждане и улица Иван Вазов са отделени средствата. По капиталовата програма можем да правим единствено и само ремонти или да изграждаме това, което има проекти. За да избегнем това нещо, тъй като съгласете се, т.е. трябва да бъде ясно, че асфалтирането на една улица не е основен ремонт. Колкото и да е развита тя не е основен ремонт. Примерно се сещам, че Тошко Горя, неговата улица нямаше никога и не е имала асфалт, нали помниш? За да я асфалтираме, това не се води основен ремонт. Нищо, че за първи път слагаме, не се води основен ремонт и не може да даде разрешение за строеж главния архитект и това държавата го не признава като основен ремонт. И по тази причина искаме трансформиране на капиталовите разходи от целевите средства да станат за основен ремонт, да бъдат и за текущ ремонт. Текущ ремонт, който касае улици в селата, основно тази година, там където горе-долу, не горе-долу, кметовете са предложили, защото искахме и използвам възможността, тъй като кмета на Торос Васил искаше да се промени, той беше дал 3 улици. За съжаление, ние преценихме и сме сложили тая улица Никола Вапцаров, както виждате в приложението. Той иска да се промени и да се сложат, да се включат, за да се промени Георги Бенковски в частта между Лозарска и Христо Ботев, тъй като има огромна нужда. Там казаха, че хората могат да се прибират само с вагери. И другата улица, те са къси, всъщност за едни и същи метри става въпрос, т.е. за една и съща цена като средства. И другата е Опалченска, между Васил и Станио Николови и улица Бреза. Като метраж е същото, просто да се промени Никола Вапцаров с Бенковски и Опалченска в това, което споменах частите. Това е мнението и на общинския съветник Искрен и на кмета. Говорихме преди сесията. За това става дума, защото Министерството на финансите иска съгласуването с Общинския съвет на това, което няма да са капиталови, да стане текущ ремонт, да има съгласуване и съгласие с Общинския съвет. Да ги трансформират. Други въпроси, колеги? Ако нямате въпроси, да влезем в режим на гласуване, кои са за, против, въздържали се. Благодаря ви, колеги. Поредна точка от дневния ред. Приключване на производството по ликвидация и заличаване в търговски регистр при Агенция по вписванията на Медицински център Здраве ЕООД. Тази ликвидация вече продължава почти 10 години и дойде му края да се заличи напълно тази структура от Общинската болница, тъй като от 10 години няма никакво движение нито по сметки, нито по дейност и така нататък. За което апелирам да гласувате всички за да се прекрати вече това производство. Кои са за? Против? Въздържали се? Благодаря ви, колеги. Информация по закона за енергетиката от възобновяеми източници. Тази информация се дава
почти всяка година. Ние трябва да го просто да приемем за сетен път информацията за изпълнение на тази програма за насърчаване на ВЕИ, така наречените ВЕИ, а пък който ги изпълнява, не знам до каква печалба достига в момента. Разгледано е на комисия. Комисията поддържа приемането на тази информация. Имате ли някакви въпроси, колеги? Да влезем в режим на гласуване, които са за приемане на тази информация, против, въздържали се. Благодаря ви, колеги. Заявление с еди кой си номер за внасяне предложение от Общинския съвет в Министерски съвет за отпускане на персонална пенсия, подадено от Ребека Боянова Георгиева. Ребека. Грешката му е. Тук заявлението е подадено чрез адвокатска кантора. Разгледано е на комисия. Разгледали сте и вие, защо не искаме да отхвърляме по-точно предложението за отпускане на персонална пенсия. Изредени са членовете, които не трябва да се отпусне тази пенсия. Имате ли някакви въпроси, колеги? Ако няма, да влезем в режим на гласуване, които са за отхвърлянето, против, въздържали се, Христо и Георги Антонов се въздържат. Благодаря ви, колеги. Програма за управление, поредна точка 7, за управление на община Луковит за мандат 23-27 година. Тук също е разгледано на комисия миналия вторник. Прочели сте приоритетите и да не влезем в обсъждане. Приоритетите, пак подчертаваме, инвестиции в селата. На втория приоритет пътища и улици. Третия образователна и спортна инфраструктура. Управление на отпадъци и достъп до административни и социални услуги. Значи, това е програмата, която кмета на общината, не че е тук до мене, ще се ръководи в този си мандат. На първо място, пак повтарям, инвестиции по селата. Имате ли някакви въпроси, колеги? Говори от място. От място. Да. Когато го обсъждахме на комисия, така ми харесаха принципите на програмата. Искам да ги прочита: върховенство на закона, зачитане на морала, ефективност и ефикасност, прозрачност, отговорност и контрол, отговорно отношение към проблемите на населените места на гражданите, откритост, отчетност и гарантиране на обществен интерес. Искам да споделя, според мен, кои са два основни приоритета и два основни проблема на нашата община. На първо място е здравеопазването. Трябва да ви кажа, че всеки ден много граждани на Луковит пътуват до други населени места, няма да цитирам, най-често до Плевен, може и на други места, за да търсят медицинска помощ. М в абревиатурата МБА Луковит означава многопрофилно. Това означава, че трябва да има доста отделения, където примерно да отидеш да си свалиш някакво удостоверение при очен лекар или да бъдеш направен преглед при очен лекар, при гастроентеролог и така нататък и така нататък. Това нещо не се случва и по този начин
се създават трудности на гражданите. Трябва да ви кажа, че много хора с малки деца са принудени да ходят по 1-2 пъти седмично на Плевен. И тук в Общинския съвет има достатъчно лекари, трябва да се помисли нещо за това. И другия приоритет, който искам да кажа и където смятам, че има проблем, това е образованието. Аз в миналия Общински съвет казах, че половината от випускниците, които са завършили от двете средни училища, не успяха да си вземат матурите по български език. Разбирам от неофициални източници, че много граждани се канят още в първи клас да извозват децата си до Червен бряг, което нещо не е добре. Нещо трябва да се помисли, нещо трябва да се направи в тая посока. Ето това иска да споделя. Иначе ще подкрепя програмата, господин Цвятков ме мотивира, ще се работи за селата, за да се види, че там се работи и така нататък. Значи, аз ще отговоря и на двата въпроса. Първо, във връзка с поставения въпрос за здравеопазване. Мисля, че ще се повторя или по трета, но тук ще подчертая. 26 февруари 2021 година. Помниш ли, Георги, какво казах? От тук тръгва началото на края, когато се занимавахме с дейността на Общинската болница. Помниш ли го това нещо? Помня го, господин председател. В аналите го пише. Тогава изкарахте, че управителът е най-добрия и така нататък. И че се заяждал с него. А сега ревете, че няма това и онова. Не може ти да седиш по цял ден на газа си и да те не интересува нищо. Да не потърсиш, айде остави лекари. Лекари навсякъде няма. Да не потърсиш среден персонал. Колко жени завършиха медицинското училище и те са вече и висшистки. И нито една не ръчи да се върне тук. По обясними причини. Не може да работи един лекар в общинската ни болница за 1500 лева. Основна заплата. Така ли е? Къде беше тук? Финансист. Така ли е? Така. Лекарите първо са недофинансирани, като заплати. Второ, като ти вземат щението за работа, не е толкова къл и на нас, да се още работим тук, че се познаваме. И нещо друго. Единствено ние двамата по-точно тримата, с доктор Дончева, Величкова и аз не сме пенсионери. На другите им е достатъчно 1500 лева заплата и 1300 лева пенсия и той си връзва пенсионния живот. Другия въпрос за образованието. Образованието е същата работа като и здравеопазването. Не може да са надъщи ученика да идва с парите си, да носи парите си след себе си. И ти да нямаш право да му кажеш нищо. И като го фанеш за ушите или го оплескаш, и той да диде да съди и да се гаври с теб. И да знае, не знае, трябва да преминава в следващия клас, защото той носи 1000 и сума пари след него си. Така ли е, Тодоров? Значи кажа нещо, само да се скажеш на вие. Мога ли? Да. Сега, по двата въпроса, които Антонов и вие взехте отношение, искам да кажа следното. Ние може да се гордеем, че имаме болница. На мен ми се наложи, понеже ми бяха сгрешили изследванията в София, ми бяха дали една диагноза, за която можех да отсъда лабораторията. И нашата болница си направи изследванията и се установи, че това е грешка. Добре, че се случи на мен някаква по-лабилна психика. Това е първо. Второто, относно училищата. Аз искам господин кмета да извика директорите и да им връчи нота, стига децата са пушили отдолу с учителите. Имаше човек, който искаше да направи клип, да го изпрати на BTV и го спрях. Много ви моля, господин Гранчаров.
Нравствената полиция отдавна е няма. Моля? Нравствената полиция отдавна е няма. Знам, човека, явно объркахте времената. Ние До предхода на училището. не сме шерифи. Това е работа на Не сме директора. шерифи. Има директори. Първо, не знам доколко някой може да забрани, след като родителите го разрешават. Закона го забранява. Там е И не знам, аз не отговарям и не е моя работа. Има си институции за това нещо. Не бъркайте общината, защото насочвате малко грешни страни назад. Ама не, има директори. Значи аз мога да поема ангажимента, както съм го и поел, затова гласувахте, мисля, че преди 2 заседания, промяна на наредбата, в която ще обявим конкурс за директор, което не е гаранция, че като дойде нов директор в болниците нещо се промени, но да кажем, че такива са очакванията и надеждите. За директорите се избират, те не са на наше подчинение, нищо, че се водят общински училищата. Директорите се назначават чрез конкурс, до който са проведени наскоро и ги назначава министър на образованието. Сега да говори господин Антонов за образование, това ми звучи като да се оправдава. Що не съм си направил и какво си аз? Малко странно звучи, но по-скоро аз ако бях на него место, ще не се мълча. Това сигурно. Защото... Аз не знам какво говорим. За съжаление, така остава. Вие сме ученици. И вие сте ученици, не беше. Значи в първи клас да отида в Червен бряг да учат, миналата година се занимава с едно дете. Явно не им харесват учителите, господин Антонов. Това за друго говорим. Това по-скоро трябва да замислите. Вие говорите за нас на полиция, явно и остатък от полицейщината, но не става. Не става както искате вие. Добре, не правят клипа и го пратят на видео. Ма да го пращат сега. Това си го носи отговорност. Има родители, има учители, има директори. Едва ли кметът е виновен, че той трябва да пуши. Не казвам, че кметът е виновен, но все пак кметът. Ма поставяте някакви такива задачки, които... Тия училища са общински, нали? Вие чухте ли какво казах? Чуха. Така, директорите кой ги назначава? Не. Министъра по предложение на РУО Ловеч. Точно така. Къде видяхте общината? Нищо няма към директорите, не си мислете, че има нещо прямо директорите. Това просто обществото не може дете в 4-5 клас излиза на входа на училището и пали цигара. И двата въпроса за здравеопазването и за училищата са общонационален проблем. Това са общонационални проблеми, които едва и ние тук ще ги решим. Сега си го може да ги решим, там има. Само една реплика по повод вашето изказване. Значи управителя, казвате било, то управител не е паднал от небето, общинския съвет го е избрал. С конкурс е избран. Да, но с решение на общинския съвет. Значи с една дума, колеги, повторя въпрос, защото управител явно, че няма да... Така разбирам, кмета да извика директорите, които да определят място за пушене на учители, място за ученици. Така че е работа, така му направете. И за учениците да е място, така? Да. Добре. Ти трябва и ти да определиш тази задача. Добре. По-големият проблем е, че има много деца, които не са на училище. Това е 3 пъти по-голям проблем от цигарите. Без значение какъв е са като... Колеги, ще ви кажа, ето, преди един час докараха дете от Бежаново, паднало през парапета и си било всичките предни зъби. На 10 години дете. И учителката, която трябвало да бъде в часа му, притеснена, викам, Манолов се обади, викам, къде е била тази учителка да... Не са тук виновни учителите, както си каза, това са общонационален проблем, никой не ги търси, никой не си гледа с администрацията, било закриване детето, било социално и така нататък. Никой не го вълнува и идеята е нарочна по принцип да има неграмотни класи от младежта. И то вече е и това с години насам. Над 15 години. Колеги, да влезем. Изобщо не е така, защото да го опиташ Анахит и ще ти обясни колко ходене е по мъките да ги събере тия деца. С малка са училища.
Ако мислите, че не е така, те влагат достатъчно сили и енергия да го правят. Да ходят по къщите, не случайно има и тези медиатори, не случайно директорите и учителите се занимават. Ако си мислите, че те се не решават и при мен не върват постоянно доклади, кой трябва да бъде лишен от допълнително детски надбавки и така нататък, се лъжите. Не, че са не работи, това, че ви отстрани гледате, не значи, че това го няма. Има го. Въпросът е доколко има търпимост в обществото. Не е за обществото. Но пак казвам, след като родителът дава да пуши на детето, ти как ще го спреш? Съществува ли такова? Родителът не е там, до 9:30. А той родителът, да, той родителът не знае какво става. Видели са в 8 клас. Нямат и 8. Нямат и 8. Те си ги приумират. Да влезе в ритъм на работа, колеги, защото осмокласничка в момента гледа дете на 5 месеца в гинекология. Това как да се забрани? Не може. Той има закон, същото има закон. Лежи ли в затвора някой за това, че тя забил? Бащата с незавършен 9-ти клас. Няма значение, той е за затвор по законите. Кои са за тази програма, колеги? Против? Въздържали се? Благодаря ви. Поредна точка от дневния ред. Учредяване право на преминаване на основание член 192 от ЗУТ по молба на Еди Койси от Румянцево. Преди известно време, преди 2 години, ние му разрешихме да закупи сградата на бившата здравна служба. Човекът е тръгнал да ремонтира, но е установил, че Хейто го задължава да има 2 входа. Единия за клиенти, другия за материали. И той моли да му се разреши. Тук има една схема, която трудно може някой да разбере, защото се намира в двора на кметството. Тази сграда. Да му разреши да заобиколи по край бившата здравна служба, за да може да си стоварва материалите за работа, а не от там, където излиза хляба и готовата продукция. Обсъдено на комисията няма нищо напротив. Моля да вземем решение да му разрешим на това момче да работи. Кои са за? Против? Въздържали се? Благодаря ви, колеги. Поредна точка от дневния ред. Наредба номер 1 за опазване на обществения ред на територията на община Луковит. Това е във връзка с, най-просто казано, да развържем ръцете на служителите от инспектората, като направи един път забележка, втори път забележка за дадено нарушение, третия път да бъде вече санкционирано с акт, който да не търсиме съдействието на полиция и така нататък. Обсъждано в комисията е единодушно за. Имате ли нещо да допълните, колеги? Само една реплика. Да. Според мен тротуарите, това са място за движение на пешеходци. Тротуарите не бива да се използват за складова дейност. Сега допустимо е да си поставят, да кажем, някаква маса за търговия и така нататък, но до толкова, доколкото тя не пречи пешеходци да преминават и да им ги принуждава да излизат на пътното платно. Така че се плаща тротуарно право, то не е абсолютно да заградиш тротуара. Или да го използваш за паркиране на автомобил и така нататък, и да принуждаваш, включително това на главния път се случва, така се паркират автомобилите, че да принуждава да изрежда главния път, където понякога се изпреварва и така нататък. Така че много ще се радвам да се приеме този текст, но той да не бъде репресивен и да бъде използван точно срещу определени хора, а други да бъдат да се използват като бухалка, да кажем, така ще се израза. Други въпроси, колеги? Да влезе в режим на гласуване. Кои са за корекцията на текста? Против? Въздържали се? Благодаря ви, колеги. Отдаване под наем на имоти частна общинска собственост е поредната точка от дневния ред.
разгледано в ТСО комисията. Тук са упоменати кои са тези поземлени имоти с определените идентификатори. Имате ли нещо да попитате, колеги? Да влезем в режим на гласуване. Кои са за? Против? Въздържали се? Благодаря, колеги. Поредната точка от дневния ред. Даване на съгласие за изменение на подробен устройствен план за регулация с цел промяна на предназначението на общински поземлени имоти. Тук са упоменати една камара нормативни актове, с които са закрити определени обекти в общината. Това са училището Беленци, училището в Аглен и училище в Карлово. То от Беленци са останали само 4 стени, да ви кажа. И значи, за да можем да се освободим от тези имоти, ние трябва да променим изменението на устройствения план и за регулацията, за промяна на предназначението на тези поземлени имоти. Кои са за промяната? Против? Въздържали са? Благодаря ви, колеги. Поредна точка от дневния ред за купуване на недвижим имот. Във връзка с една покупка-продажба Трендафил, мисля, че беше. Разрешили сме му да си купи имота под къщата, то се установи, че част от този имот се намира на уличното платно. И за да може това да се да се коригира, ние трябва да му върнем парите от тази сделка и да се оправи имота. Нов пуп, да. И след това Трендафил пак да го закупи. Но трябва да му върнем парите от предната сделка. Кои са за? Против? Въздържали се? Георги Антонов се въздържа. Благодаря, колеги. Подобряване на ПУП и парцеларни планове за включване на техническата инфраструктура по подземен електропровод. Това в местността Менковец. Тук подробно е записано през кои имоти ще мине това нещо. Това всичко е за сметка на този, който се моли да вкара този електропровод, по-точно да си докара тока до обекта в село Петровине. Обсъдено в комисия по ТСО. Комисията няма нищо напротив. Да влезе в режим на гласуване. Кои са за? Против? Въздържали се? Георги Антонов, благодаря ви, колеги. Поредна точка от дневния ред. Молба с номер еди кой си с искане за съгласие на строеж на постройка на допълнително застрояване на граница с общински имот. Младен Панов, като изряден гражданин, събира подписи на всички комшии, които съществуват около имота му и иска и общината, тъй като и ние имаме дял като собственик на съседен имот, да ни попита
нека да разрешим на това момче си, стои там, Иван ли ще бъде, гараж ли ще бъде, кои са за принципното съгласие, против, въздържали се. Благодаря, колеги. Георги Антонов се въздържа. План за действие на община Луковит за периода 24-30 година в изпълнение на областна стратегия за приобщаване на българските граждани от ромски произход и други граждани в уязвимо социално положение, живеещи в сходна на ромите ситуация. Значи, тук ние приехме една стратегия, сега правим план за действие на общината във връзка с тази стратегия и разгледваме в Комисията по здравеопазване и социално дело. Комисията няма нищо против да се вземе това изпълнение на плана, да се приеме плана за действие. Имате ли някакви въпроси, колеги? Само една кратка. Значи, когато започнах за заседанието, разгледах, за да стигна до проекта за регионалното депо за преработка на отпадъци, разгледах, просто ми се наложи да разгледам доста проекти, всички проекти, които са до там. Оказва се, че най-малко 6 проекта има адресирани точно до граждани от ромски произход. И то са на така едни хубави суми. Включително няколко проекта, 2 или 3 са по МИК и така. Обаче, лично аз не виждам ефекта от всички тия истории. А има проекти, които са вече усвоени са парите, изградени, минал е проекта, резултати някакси ефективност няма. Това искам да кажа. Други въпроси, колеги? Да разгледаме и останалите. То другото от доклад за резултатите и така. Резултати няма. Това следващото и последващата точка, пък актуализация на програмата за реализация на плана. Значи, Гошо, каквото и да правим като стратегии, като предвиждане и така нататък, всичко е въпрос на менталитет. Аз не слагам под общ знаменател всички цигани, турци, помаци и така нататък. Това всичко зависи от възпитанието и семейната среда. Там, където има подобаваща семейна среда, защото не навсякъде и в българските семейства са такива изрядни, защото и тук е описано и за живеещи в сходни. Има много по-зле от циганите в това отношение. Каквото и да правиш, каквото и да им наливаш, нема ли го заложено в... Ето го, той, господин Гранчаров, познава работниците горе по фермите. Бай Васко, най-добрият овчар тук в околията, има 2 деца, внуци, които ги гледа вече 2 година, като и да зарезани от майката и бащата. Един е на 8 години, другото на 6. И работодателя му вика, нема ли да го пускаш на училище? Вика, той се добър и поставя. Бай ти Васко решил, нито, ако момиченцето такова, лъчезарно дете, че нема накъде. То за 2-3 месеца научи български. Те не знаеха и български. Те си решили, че това трябва да... Нека да влезем в режим на гласуване. Кои са за този план за действие? Против? Въздържали се? Благодаря ви, колеги. Поредната точка е доклад за наблюдение за изпълнение на плана. Ще трябва, като го разгледаме плана, после да го обсъдим. Нека да влезем в режим на гласуване. Кои са за? Против?
въздържали се, благодаря ви, колеги. И последната точка от тази поредица, доклад за резултатите от междинна оценка за периода 21-23 година. Тук това вече е изтекло, ето Георги каза, че трябва да видим какво станало, докъде са стигнали нещата и трябва да направим един доклад за резултат. Кои са за изготвянето на доклада? Против? Въздържали са? Благодаря, колеги. Към последна точка имате ли някакви изказвания, мнения, становища? Очакайте, пропуснаха актуализация на програма за реализация на плана за интегрирано развитие на община Луковит 21-27 година. Значи, това да ви кажа, колеги, това е евентуално, ако па някой се сети допълнително, че нещо е пропуснато в този период и трябва да се извърши, да може да се внесе като предложение в тази програма. Затова моля да го гласуваме и това нещо, кои са за, евентуално. Против, въздържали се, благодаря ви, колеги. Други допълнителни. Благодаря за което. Хубаво ден желая.